Добре дошъл. Мерси, мерси. Изключително ми е приятно да кажа добре дошъл в Добрич и в Добруджа на Валери Божинов. Със сигурност много хора в страната не повярваха на нашата новина преди месец, че Валери Божинов скоро ще дойде в Добруджа, но това вече е факт. Разкажете ни как се стигна до преминаването ви тук. Не, аз съм тук заради покана от втория баща, старши тренер на отбора, господин Сашо Ангелов. Тук съм да помогна, с нещо мога да му помогна на него и на отбора. От чисто психологическа гледна точка, с опита, който имам, с уменията и указанията, които мога да дам на младите футболисти, на отбора, на който добро жема. Доста млади футболисти, с тук там някой опитен футболист. Ако мога да помогна с нещо, вече до игра, до това нещо не сме разговаряли. На този етап искам само да проведа тренировъчен процес, да помогна на баща ми, на отбора, да поговоря малко в съблекалнята. Искам да кажа някои неща, които все пак аз съм минал през този път и все пак и минавам, и тук и сина ми. И виждам, че има доста млади момчета и доста добър отбор има Добруджа. Но им трябва малко кураж, трябва малко увереност, трябва някой да ги подкрепи, да им каже една добра, хубава дума, да даде увереността и сигурността в този отбор и в тези момчета. И най-важното е те какво искат. И най-важното е да си повярват в потенциал и качества, които имат. Със сигурност те първо се изграждат като футболисти и като хора. И се надявам накрая на годината, когато свършва първенството и юни месец, отбора на Добруджа да бъде спасен и да бъде надграден. Не само от гледна точка на класирането, но и като футболисти. Самите момчета да израснат и да има потенциал за бъдеще, да надграждат и да Добруджа да бъде един трамплин за тяхното бъдеще. Разбирам, че идвате преди всичко като помощник треньор, но има ли шанс да ви видим и в игра? Вижте, на този етап аз, как да обясня, искам да ви кажа на вас и на хората, и той баща ми знае, че аз около един месец и половина, може би и два месеца, аз не съм водил, нали, все пак аз съм водил подготовка, имах ангажименти, които трябваше да изпълня, все пак аз бях в Италия за курс, който трябваше да изпълня, който бях записал за спортен директор, след това имах лични неща, които трябваше да оправя. Сега съм тук, ще почна тренер с отбора, лека по лека. Вижте, тук съм за да помогна с каквото мога, ще помогна. Не идвам тук за да, как да кажа, да взема място на някой даден футболист и някой даден момче младо. Аз съм на 36, сега ще правя 37, така че съм тук да помагам. Защото със сигурност на стадиона ще има повече публика, отколкото имаше на мача сега в събота, ако и вие сте на терена. Ами, първо искам да поздравя града, хората от Добрич. Знам, играл съм тук, живял съм тук преди това. Футболен град, подкрепят отбора си, идват на стадиона хората, феновете, да продължават да не спират да го правят. Дали ще аз, дали ще съм на терена или няма съм терена, това няма никакво значение. Отбора и цветовете на град Добрич и футболен клуб Добрич се обичат, независимо кой е футболист е тук. Когато ти си от Добрич и когато ти държиш на даден на клуба си, на отбора си, независимо кой играе, ти ще дойдеш да го подкрепиш и да го подкрепиш, да му дадеш подкрепата, която футболистите искат, имат нужда от феновете. Футбол се играе заради феновете и без фенове, без подкрепата на хората, на публиката, трудно. Аз го казах и не случайно го казах и в едно мое изказване, че футбол е заради публиката, заради хората, заради феновете. Няколко пъти отбелязахте, че Сашо Ангелов ще преценява кой ще играе, но лично на вас играе ли? Има ли го това още вътре във вас? Ето сега, както виждате терена, да си представите още няколко мача да излезете на този терен, да вкарате гол пред 1000, пред 2000 човека. Не, вижте, значи даден футболист, за да влезе да играе, първо трябва да е подготвен. Защото само да влиза и да се излагаме, мисля, че няма смисъл. А и когато ти влезеш да играеш, трябва да си подготвя на 100% и да знаеш, че ти си подготвил не само физически и психически, а и твоето тяло, което е много важно, защото в момента кондицията е едно от най-важните неща в футбола. Футбол се промени, доста кондиционен, така мога да кажа, динамичен спорт.
спорт стана. Виждате, че не се спира да се тича. Няма вече фазаща фаза на падение. Има напред-назад. В смисъл така, че за да играеш футбол на едно високо ниво, трябва да си първо подготвен, да имаш една добра кондиция. Щом съм дошъл тук, ще се опитам да по всякакъв начин да помогна на отбора и на момчетата. Сега пак ви казвам, не искам да обещавам нищо, защото човек не трябва първо, на първо място трябва да бъде откровен и искрен спрямо себе си и към хората, на които държи. На случай на баща ми и на ръководство на Добруджа. Има ли някакъв сантимент към Добруджа във вас? Приемате ли го като вид за връщане, защото тук правите първите си стъпки, тук започвате да тренирате в школата на Добруджа? Ами, вижте, аз винаги в отборите, които съм играл и съм бил, когато се завърна едно място, нормално да има сантименти. Аз, тук съм бил много малък, да, стадиона си го спомням, със сигурност нали, града не мога да кажа, че си го спомням. Учил съм тук, но нямам някакви такива, сега да кажа, бистри спомени, да си спомням всичко. Ако кажа, ще го излъжа. Но тук съм, за да си върна спомените назад и за да си припомня моето детство. Все пак аз съм минал през Добруджа 6 месеца. Което е при 25 години. Да. Любопитното е, че вашия треньор тогава, Валио Ангелов, все още е треньор в школата. Може би ще бъде и треньор поне на някой от мачовете на Валери Божинов младши, защото той води юноште младша възраст. Да, знам, разбрах. Нямам търпение да го видя, да се поздравиме. И мисля, че това всичко, което се случва, няма случайнища, особено за сина ми. Дай Боже да мине и да направи това, което аз съм направил, и да направи доста повече от това, което аз съм направил през моята футболна кариера. Лесно ли се разбрахте с ръководството на Добруджа? Виждате ли в тяхно лице хора, които милеят за клуба, хора, които искат той да се развива, най-малкото през този сезон да се спаси? Ами аз говорих с Данчо, с президента, с останали хора, с други хора от ръководството не съм имал възможност да говоря. Но целта и амбицията и желанието на Данчо, на баща ми и на хората сигурно се е Добруджа да остане в професионалния футбол, в Б група. Пак ви казвам, няма да е лесно, но пък няма невъзможни неща. Всичко е възможно, важно е, пак казвам, важно е са футболистите, те са най-важният фактор в този спорт, в особено футбол. Какво те искат? Как те живеят, с каква нагласа, с каква мисъл. Ако ти си отдаден, да не казвам 24 часа, но ако ти си отдаден да работиш, да се трудиш, да имаш желанието, амбицията, да се развиваш и да тренираш и да искаш, аз съм сигурен убеден, че нещата се получат. Да, с малко повече късмет, нали? Защото, доколкото знам, аз не съм гледал мача, но мача за Белгия са имали доста шансове. Но късмета как идва? Идва при хората, които искат, които го желаят, които работят, които са трудолюбиви, които влагат емоция, страст, любов, адреналин, всяка една тренировка и оставаш сърцето и душата си на терена в тренировките и в мачовете. Това е друг път, аз не виждам, ако има по-лесен път. Окей, аз, нека да ми го покажат, но аз по начина, по който съм, по пътя, който съм минал, знам, че друг път няма. Единственият път е това е. Работа и само работа. Много пот, много труд, много сълзи. Трудиш се и работиш, за да успееш. И накрая, какво ще кажете на феновете на Добруджа? Ами първо да ги поздравя за това, че наистина подкрепа отбора си. Това, което знам и това, което виждам, че наистина всеки един домакински матч са много важен фактор за отбора. Подкрепят, идват, да продължават да го правят и отбора има нужда от тях и дай Боже следващия домакински матч да, ако може да видим среща сектора и този да бъде пълен. Ма не заради мен, а заради отбора. Защото аз не мисля, че един футболист, да, сигурност, един футболист може да преумени даден отбор, но феновете могат да променят отбора. Как? Като дойдат, като ги подкрепят и като усетят тръпката, адреналина и страстта към отбора си.